И това между нас вече е само прав. Как стана така, че дори не можеш да ме видиш от страх? Питам се как стана така, че това между нас вече е само прах. Как стана така, че не искаш да си с мен, не разбрах? Питам се как стана така. Нямам нужда от излишни приказки. Имам нужда с теб да бъдем близки. Истински. Истински, искрени, като в молитва. Ще съжалява този само, който не опитва. Никой не може да ти даде това, което мога да ти обещая. Щом е хубаво началото, не може ли да бъде хубав и края? В този момент няма да бягам, моля се да не те забравя, за да мога някой ден, ако те видя, да те разпозная. Това между нас вече е само прах. Как стана така, че дори не можеш да ме видиш от страх? Питам се как стана така, че това между нас вече е само прах. Как стана така, че не искаш да си с мен, не разбрах? Питам се как стана така. Преплетени пръсти, прехапани устни, а толкова вкусни. Тонове думи, всички лъжи, толкова гнусни. Още намразих завинаги, ето че още те искам. Идвам си, връщам се, скъпа, прибирам се, пак те напускам. Но само в мислите ми. Но само в мислите ми. Но само в мислите ми. Попитай близките ми, че пазя снимките ни. Дори да знам, че това между нас вече е само прах. Как стана така, че дори не можеш да ме видиш от страх? Питам се как стана така, че това между нас вече е само прах. Как стана така, че не искаш да си с мен, не разбрах? Питам се как стана така,